Давай, гад. Надуй головата! Надуй головата! Следващото ще да колко ще направи. И край. И край. Нека да караме. Аз никога не съм. Да, нека да се накара, като се ще гледаме гумите, ще видим дали има гъсени цена. Дали има много съвсем? Да, лаври, дали има. Дали става твоите парички. Приемно съвсем за пътя. Те си станат само.